да благодаря на всички политически сили, че подкрепихме именно създаването на временна комисия за проучване на случаите на неизплатени заплати, защото не е тайна, че през последната година случаите започнаха да зачестяват. Вие много добре знаете какво случи в Дупница, Русе, Добрич, Смолен, Видин. Налице е един системен подход, който ние като отговорни политици трябва да прекъснем. Благодаря за това, че се съгласихте тук, именно в храмът на българската демокрация, да се съберем както политическите сили, така синдикатите, така работодателите и да намерим един общ консенсус и, разбира се, едно трайно решение. Защото освен случаите, когато не се изплащат заплати, знаете, че има и некоректни работодателски практики, като осигуряване на работници под задължителен осигурителен праг, принудителен, извънреден труд, работа без договор. И затова считам, че тази временна анкетна комисия, именно която да е съставена на паритетен принцип от всички политически сили, да намерим едно трайно решение, така че хората на труда да бъдат наистина доволни от нашата работа. Затова ние от БСП за България предлагаме да се създаде временна комисия за проучване на случаите по неизплатени заплати. Комисията се събира, обобщава, анализира данните за случаите на дължими, но неизплатени заплати от страна на работодателите. Комисията се създава на паритетен принцип, като се състои от по двама народни представители от всяка парламентарна група. И разбира се, ние трябва днес и да изберем ръководство на комисията и членове. И считаме, че за два месеца комисията може наистина да свърши своята работа. И пак казвам, това, което очакват от нас българските граждани, именно да прекъснем тези порочни практики. Благодаря.